караме из гората. Искам да излеза на баба му, откъде? От тук ли излезе или отгоре? Ами от тук тук по този път за реката, ама от другия път отгоре е по-хубав, тук има едно дереве му чурливо, такова да ни... Това търсим ли? Така ли търсите? Ами то и от тук се излиза и оттам става, ама ще видите, вие сте здрави машини. От тук? Давай надолу, покрай чакай, аз ще трябва долу да пия вода и ще кажа къде. Ой, бахте, уморута. Ходих долу до равнина, навъртях 7-8 км. Цял ден в тази кола се свалях да еба майка. Ние си го търсиме така да... Ама вие сте за удоволствие за кем, бе. Вие с това тръгвате, вие какво да не видялиш кола... те колите са за това. Си правиш кефа по тия места, вие. Да. И аз искам такава кола, си купам, нямам пари. Не мога да поддържам две коли. Вие GPS. GPS и със всичко. От тук нагоре дава ти... Те къде се свалят? Значи този път отгоре и ония път те така излизат. Нали ме разбираш? Добре. Това е, аз ще пия тук една вода. Приключена е, отдъпне. Стоп. Дай. Пурно, да. Аз по-стар да бутна вика. Бе, няма бе. Айде. Ония път отгоре покрай малинти и това така излизат. Да, ще се съберат. Хубаво. Така е. О, шит, до реката там и мога фърлите малко въйца, ако не сте. Не знам да ме стана или не. Така за... Дум-дум. Не, и дум-дум няма. Само така караме. Айде. Направете остър завой надясно и завийте надясно. Преизчисляване. Преизчисляване. Карайте в 900 метра и завийте надясно.